Доброе утро. Моя ли да ти отворя календара? Да, да. То за сорито. То за сорито ще го отворя. Добре, то за сорито. Ингредиенти. Добре. Ето го. Ето го. Ето го. Оха. Ти са падат едни и същи. Ето и чудо. Виж цвета. Оле, да не е то от свят. Може да е някакъв подъбен. Много е готино това червило. Казвам ви. Никава не съм. Може да има няколко такива червила. Не, 4,20. Ама са от една колекция, нали? Да. Ева, колко са чудесни. Много има. Мито много яко. Много як цвят. Аз преди само него си слагам. Значи сега ще отидем да се измием. След което ще хапнем и ще гримирам Велито. И също така между другото трябва да ида пак до Пепкото. Така, сега е около 1:30. Да, 1:30 е и аз изпратих Велито. Сега ще хода с мама до мол Пловдив, за да вземем сестра ми. И след това още не знаем какво ще правим. Така че ще видим в последствие. Според мен ще ходим някъде на кафе. Те искаха и на ледената парзалка да идем. Още не се знаем. Така, взехме това нещо. Прекрасната ми сестричка! Сива, отиваме в Мол Марково Тепе, защото отново отиваме до Пепко, но този път не заради мен. Заради мен! Да. Това ще го изрежа. Аз се ми да. Кажи, че си го изгубила. Общо взето ще се видим малко по-късно. Тръгваме. Той е светофар. Не знам колко ще стои така. Миша, затвори устата на камерата. Риба кит се завърна. Паркирам! Имаш място, бе, да паркирам. Ти се тъчеш. Значи, уважаеми бавняри, научете се да карате и като ви пише, че на първи етаж 8 места, не дейте да ходите на първи етаж, като на втори има 200 места. Не, те деца гледат, те не знаят за какво става въпрос. Те докато книжки вземат, ще летат. Деца, бъдете... Необразовани. Не, образовайте се, бъдете бързи. Китайци са милиард, индийци са милиард. Нямате място в този живот, ако сте заспали, бе. Това жена е хахо. Познайте какво ще си взема за Коледа. Коя шапка да се взема? Тази... Пусни анкета, пусни анкета. Къде анкета, бе? Закато... Все едно някой се говори. Тази ми е на якето и на косата. Не, ще взема тази, защото иначе... тая... Само шапка трябва да ходя на парсак. Хора, сега ще се гримирам сутрин до Коледа. Дами и господа, седим в Зара от 40 минути и се опитваме да изберем коледен аутфит. Само вижте ми лицето. Моля. Просто. Даже имаш раздвоение на личност. Нас вече раздвоение имам. Вече наистина не знаем вече къде да се дянем. Ни поведение на звезда. Толкова си красива, бе. Звездата в семейство съм аз. Не само си. Толкова си красива. Здравейте, приятели. В момента с Маргарита Стоякова... Не, чакай, как ми беше? И емисиите на Маргарита Стоякова в момента сме в Микел. Микел и прекарва време с гаджето си.
трапезата. Здравейте! Преди около половин час се прибрах и сега съм с новата си пижама, която е като боди, после ще ви я покажа. И дрънчат ми четлите, днес съм в много коледно настроение. Дори си направих чай току-що в коледната ми любима чашка. И гледам в момента един филм, Ела и спей, мисля, че се казва. И ядох и сега ще хапна десерт. След което трябва да сгубим един стол, защото си взех такъв стол за масата, където са ми гримовете. И след като го сгубим, ще обработвам това видео. Но първо ще ям. Пиги! Пиги! Ето пише Пиги. Ото го, ето го, ето го. Леко, мамо, леко. Боже, какви чехлички. Дръм-дръм. О, да се приличате. Нали? Да. Между другото, уникален подарък. За такива дивашки хора, диваненца. Разкажи сега откъде да си купат играчка. От Комсет, Комсет! Вижте колко е сладинко. Можете да седем и такова за Коледа. Това е яко. Абсолютен дивак. Ще ви оставя долу в описанието линк, откъде си го поръчах, но е много сладко. Миша, ти можеш ли така? И тя може така. Ще го отворя на Коледа. Защото ще има анбоксинг на Коледа, какво си и какво получих за Коледа, затова още не съм го отворила. Така, ти пък, беше... може нищо да ни получиш. А ти слушкала ли си тяла година? Цигари ни съм почила, кога ми съм употребявала! Дами и господа, мамо, дами и господа, тук са повърни. Сега те загубяваме стол. А ти дами и господа, гледат ли те изобщо? Да, едно момче ми писа в инстаграм, че много иска да се снимаме. Тук имаме листовчица, как да сгубим стола. Но аз не използвам такива неща. 12 seconds later. Хайде, маги го сгуби най-накрая. И така. Сега е 10:30 и честно да ви кажа, въобще не ми се спи, което означава, че сега ще правя нещо. Сега ще обработя влога, след това смятам да направя един коледен мейкъп за Instagram, защото много се заребих да ги правя, имам сигурно вече направени 3, но тъй като наближава Коледа, ще ви направя коледен и ще се опитам утре сутринта да го кача, така че следете Instagram-ът ми. За да го видите по-рано. Днеска беше доста динамичен ден. Доста импулсивен ден. Но същото време не съм изобщо изморена и също да ви се похваля, че вече имам дъгичка, но за нея ще разберете малко по-късно. В смисъл утре сигурно, защото нямам батерия още за нея. Това беше всичко от мен за днес. Ще се видим утре и ви пожелавам лека нощ. Чао!